Вие гледате и слушате гласът на IT-индустрията. Подкастът на Хак България, в който надникваме под капака на българската IT-индустрия. Хак България на първо място е общност от хора. За това ще държиме нашия подкаст, както технологичен, така и чисто човешки. Вярваме, че добрите разговори могат да информират, вдъхновяват и обединяват нашата общност и за това държиме подкаста ни гъвкав. Какво означава гъвкав? Някой път ще записваме тук от нашото студио в студентски град, в София. По някой път ще ходим на гости в други студия. По някой път ще записваме навън. По някой път ще излъчваме на живо в онлайн платформите. А понякога ще ни гледате на запис, точно както днес. Общо, дето ще правим каквото си искаме, стига да даваме стойност на нашата аудитория. Това е нашата цел. Много оценяваме обратната връзка. Четем всеки един коментар в YouTube. А ако искате да си говорите с нас, hackbulgaria.chat е нашия дискорд. Там може да ви намерите, както и стотици други хора от нашата общност. Аз съм Ивайл Бачваров, ко-водещ на гласът на IT индустрията. Днес специално съм водещ. защото радо, който да препознавате, днес го няма. Съосновател съм на HackBulgaria и Hacksoft. Последните 15 години съм софтуерен разработчик по душа, професия, призвание и какво ли още не. Софтуерната разработка е моето нещо. Последните 7-8 години съм CTO на Hacksoft. Днес имаме гост. Нашия гост е Владимир Витков, с който ще си говорим на тема 22 години OpenFest. Нашия подкаст винаги има гост и винаги има тема, която е основния фокус. Правя кратко интро на Влади. Вади първо много ти благодаря, че си тук. Ти си а, систем администратор, DevOps, разработчик, а, с над, може би, вече 20 години опит, доколкото разбирам, имаш интереси към сигурност, към а, към какво ли още не е свързано с а, технологии и а, администрирането им. Разкажи, и ни, с и Разкажи да. ни с няколко думи за себе си. И палачинки, това ще е интересно. Разкажи ни с няколко думи за себе си. Както казах, накратко, над 20 години опит, предимно система администратор Делопс. А, обичам да правя палачинки, особено откакто ми се роди дете. Оха. Много по-забавни са палачинките, по обикновено защото се опитва да бърка. Да ви се родят деца и да им правите по-очинки. Като цяло, опитвам се да живея спокойно. Не ми се получава, нали, понеже отговарям за големи системи. А, ма доколкото може, живеем спокойно. А, опитвам се да помагам на различни видове общности. Работя понякога с, с деца, да, ги, да се опитвам да ги забавлявам и да им показвам някои неща от фотографията. А, Участвам в Open Fest от може би 18-19 години почти плотно. Uh -huh. Първите години бях просто посетител, okay. в интерес на истина, още първия път, като отидах там, арт потока, който беше, рязко прецени, че ето един много хубав човек, който може да го използваме за ходеща изложба. Uh, сложиха му в клетка, стоях, гледах странно и после казах аз ще избягам от тая клетка. И отговора на, на Богомил Шопов, на Бого беше ма то точно това е идеята. Open Fest показва, че трябва да си с отворено виждане. И клетката, не е нужно да е клетка. Може да избягаш от нея. Избягай от нея. Изхвърчи като пиле. Uh, ако не знаете, uh, OpenFest има две лога. Едното лого е uh, ученцето, Отвореното око, което гледа за знанието. Другото лого е пилето, което бяга от клетката. От клетката на, на ограничения мироглед, от клетката на затвореното. А -а. И отива на свободата. И отива да каже на другите пилета: Не стойте в клетката. Споделяйте нещата, да ви бъде хубаво. Друго за мен, не знам. Опитвам се да се забавлявам, най-общо казано. Опитвам се да намирам винаги нещо хубаво в всичко, което се случва сега. Това, че съм се в uh, 3 сутринта, защото нещо някъде се е щупило и са преценили, че е опасно, а пък не знаят, че то ще се оправи само след 2 минути. Не ми е хубаво. Болят Не ми е приятно. Обаче пък хубавото е, после пак си легна. Да, винаги намираш нещо хубаво. Много е важно. Трябва, трябва да се намира нещо хубаво, защото със лошо не става. Ако тръгне човек негативно, не става. Малко трудно ми се отдава понякога, но се опитвам все повече и повече да търся хубавите неща от живота. Като цяло, това за мен бих казал. Супер. В моите бележки пише, че ти си... В OpenFest от 2003 та Тоест ти си буквално от самото начало, една година след началото на Олпенфест, да. и ти си разбрал за OpenFest и ти си отишъл. Mm -hmm. Първоначално като а, гост и по някое време скачаш в организацията. Нали ами, така? Да. Първоначално първите две или три години беше просто е така да. Става да, приятно събитие, виждат се някакви хора, научаваш нови, нови, нови неща. Точно тогава бях започнал да се занимавам по-сериозно с Linux. Нали? Така, чисто персонално имам преди. А, след това а, събитието на самия OpenFest се премести в а, военния клуб uh -huh. и там вече започнах да помагам. Нали? Отишъл съм малко по-рано, нещо да ви помогна тук хора, нали? да, да, седнем, да си поговорим с този с Соня. Я носи този кабел, я помогни на това, я опани. Е така полека-лека, чисто, чисто неформално, не особено структурирано съм помагал. Първо като носим, после като сме помагали за някакви дреболии да се донагласят, да, да водиш хората насам там. След това събитието се премести в Интерпрет. Uh -huh. Uh, там помагахме малко повече, даже организирах някои, някои части. Спомням си, че това ми беше там uh, първата, първата организация на, да го наречем, един вид събитие, uh -huh. така нареченото Key Signing Party. Uh, ако не сте чували Key Signing Party, по после ще го разкажем. Uh, там ми беше и първата лекция. Uh, рязко установих, че това да говориш пред хора uh, не е трудно. Uh, сега има хора, които много така хващат ги някаква паника, uh -huh. бих им казал, пробвайте се, мислите си, че е трудно, всъщност изобщо не е толкова трудно, uh, ако толкова много е страх, намерете си някаква малка общност, примерно инитлап или някакво uh -huh. малко, малко местенце, трима-четирима на човек, седнете, разкажете им на тях нещо, било то на столче, на пуфче, на нещо такова, след това се изправете и пред дъскатца. Бяхме няколко години в, в интерпрет и за съжаление трябваше да напуснем интерпрет. Отесня. Стана малко. много малко място стана, много хора имаше. И вече ставаше пожаро опасно, здраве опасно <тък> и т.н. Да, преместихме се. След това изкарахме три години, мисля, че беше в Софийската филхармония да. Зала България. <тък> Така и не се научи как точно се казва това място, но все филхармонията му казвам. Аз го знам къде и съм ходил на Open Fest там, но ясно съм много сигурен как се казва. А, много хубава, много интересна сграда. А, самата сграда е крива. Uh -huh. Умишлено е направена крива. А, там интересна част от събитието беше, че сървърното ни помещение беше върху парното. Върху входната тръба на парното. Хората обикновено гледат сървърните да са им студени, Нашето беше доста топличко. Нищо не изгоря, много добре беше. Обаче, понеже е паметник на културата, много трудно се работи там. Uh -huh. Смисъл, че много трябва да внимаваш, гледаш къде има мраморно, защото ако искаш да залепиш някой кабел, че трябва да е на мрамора само, не може на стената, не uh -huh. може да ползваш това, слагаш турбички с пясък, uh, вместо да си залепиш програмата, вадиш балони с хели, и я вързваш за балоните с хели, после изтърваш балоните с хели и, и след това вадиш втори балон с хели, на който слагаш кърфица с много дълга връвчица, за да можеш да спукаш балона с хели, който е горе. Забавлявахме се много там. А, свирихме на пиано. Свириха ни на пиано. Резко установих, че не съм много немузикален. Пея страхотно в моите уши. А, някой, ако му чуе, може би няма да му е много приятно. Uh, и след това се преместихме за, в, за последното ни за сега му място. Uh, събитието се провежда вече четвърта година или пета, uh, може би. Май пета. Май пета в uh, Форум Джонатан Асов в София Техпарк. Доста голяма зала, доста свободно място. Имаме много удобно място за работилници. Имаме много работилници тази година, включително няколко за запояване. Няколко арт-работилници. Една от които е един вид история на фотографията. Хората ще могат да се докоснат до широкоформатната фотография по дагеротипския метод. Доста интересно. Аз никога лично такова никога не съм пипал. Лично съм казал, аз ще спонсорирам персонално тази работилница, защото на мен ми е интересно и искам тя да се случи. Таялате. ако ви е интересно за фотографията, ялате. лате. Имаме и други работилници там. И сега вече, нали, последните години, а, имам доста по-активна роля а, в а, организацията, както ръководен на екип, така и като цялостно, цялостно, отговорно, отговорна организация. Да, не съм сам, винаги сме екип. По принцип, не е хубаво човек да се опитва да прави сам едно нещо. това не е посилно, особено ако става въпрос за нещо такъв мащаб. Ми, не е непосилно, не е приятно. Много е болезнено, много е изморяващо, много е трудно. По-добре е да са няколко човека, за да могат да си разделят нещата, за да има някакъв баланс между това какво вършиш, Uh, личният ти живот, uh, излизането с приятели, разходката, почивката. Uh -huh, uh -huh. Просто трябва да има баланс. А за да има баланс, не може да си нон-стопти uh -huh, uh -huh. който и е да си и каквото и е да е това, на което си. Тая да, сложва малко рамка. Първо, за хората, които никога не са били на OpenFest, гледат ни хора, които не са от София, нали, не посещават толкова много конференции или пък никога не са чували за OpenFest. Какво е Open fest? Нека започнем от там. OpenFest е... А... Отворено събитие за отворен и или свободен и или безплатен софтуер, uh -huh. изкуство и хора. Окей. Okay. Общо използване термин, който ползваме е free and open source uh -huh. софтуер, ама а, това, че някакъв софтуер е free, не ти казва много неща. Uh -huh. а, основното нещо е, че то е Open Fest е събитие, на което да се срещнат хората да чуят нещо, било то технологично, било то социално, било то, било то дори и бизнес, било то за изкуство, да, да се опитат да си споделят тяхната свобода, нали, В смисъл, свободата, да не налагаш мнение, uh -huh. да, няма проблеми. Ела, Искажи се, но не, не настоявай, че ти си прави uh -huh. това, точно така трябва да се случи. Имаш свободата, да споделиш своето мнение, аз имам свободата да те игнорирам. Обаче, това трябва да се случва с уважение. Не аху. да се караш, не, аху, аху. не да се дъвчиш с някой. А, бъди свободен. Да, да видиш всичко най-хубаво. Бихме желали да си свободен да игнорираш нещо, което не ти е харесало. А, много се радваме на обратна връзка. А, било то на място, било то на поща, било то през формите ни на сайта. Аху. Uh, и така, друго, което е OpenFest, е форум за обмяна на идеи. Uh, поне аз лично, от може би от над 10 години, лекциите от OpenFest ги гледам на запис. Okay. На мен ми е много по-приятно да отида да си поговоря с хората. Uh, миналата година бяха дошли ученици от Туес и бяха докарали роботче, което те са си изгубили. Uh -huh. Така да е, роботчето беше малко като, като коли голямо. <laughs> Uh, не го пуснаха да скача, защото казаха, че е скачало много хубаво, ама да не ударят някой. Okay. Uh, беше ми много интересно как uh, деца, нали смисъл, поне в моето uh -huh. училище, защото аз съм вече малко повече години, uh, обаче 15-годишни дечица до такава степен са запалили по uh, електроника и технологии, че хванали са, хванали са и са си изгубили робот като не да купят готови части просто да ги назгубят и нали, да, да, да налеят някакъв а, код нали, от някъде, който са взели, ами са си хванали и те са си направили сами платките. Uh -huh. Да, не са си направили моторчетата, които го движат, ама тази сега, няма нужда да, да си Доба. купуваме машина за навиване да. на моторчета. Обаче платката е техен дизайн. Uh -huh. а, няколко от платките са техен дизайн. Една от платките са казали, ами добре, айде сега да пробваме да я Uh, да си я направим на ръка, не да я поръчваме някой да ни я направи, uh -huh. защото има такива услуги, като, например, uh -huh. uh, А те, нали, просто uh, направили си маската, изчистили си я с uh, железен хурит, направили голяма мазаница в къщи, като го правили, ама са много доволни. И най-приятното нещо, което ми беше там да ги видя, а, видяха а, хората от Олимекс, които всяка година правят воркшоп за запояване, uh -huh. и като ги хванаха и беше: Ама моля ви се, много ни е важно да разберем защо не ни са получават така хубаво платките, като вашите. Ми okay. дайте да видим. И стояха там и два часа си говориха за дизайн на платки по средата на Е така, нали, седнали, и си говоря. Коридора. В коридора. Uh, даже, даже малко се пречкаха на някакви хора, да ги преместиха. Uh -huh. uh, и за мен това е хубавото на OpenFest, че това е място, където да отидеш, да обмениш идеи. Да се видиш с хора, било познати, било непознати. Ако не ги познаеш, запознай с тях, бе, не хапят те хора. Uh, ако е хубаво времето да седнеш отвънка да си поговориш с някой, евентуално да изпиеш чай, чай водичка, може и бира понякога. Възможно е. Случвало се. Случвало се. А, ако ти е интересно, има лекции, които можеш да ги гледаш на момента. Имаме записи, имаме лайв стрим, Няма проблем. Ако не можеш да дойдеш на крака, ако си заед, имаме излъчване на живо. Uh -huh. След това имаме и записи. По принцип, елата на OpenFest по-хубаво е, защото можеш да си говорите с хора. Ако не можете, гледайте онлайн. Малко по-трудно става разговор с хората, но предполагам, че винаги може да седнеш в някой офис, някой студио, някой кафенце, да се съберете двама-трима познати и вие да си говорите, да си обсъждате нещо. Ако пък и съвсем толкова не можеш, винаги имаме и записи. И за мен като цяло, мисля, че това е OpenFest. Място, където да се събереш, да спокойно да можеш да споделиш а, своите идеи и да не се притесняваш, че някой ще те гледа лошо. Чисто като формат е два дни, да. нали така, имаме лекции, на които можеш да влезеш и да слушаш, имаме място, където можеш да си говориш с хора на различни теми, чисто нетворкинг. Споменай работилниците, какво представляват? Какво са работилниците? Ами, работилницата... Оригиналният термин, който се ползва, е workshop. Да. Работилница му е българския превод. Не съм сигурен, че е най-правилният, но това е... Място, където се случва някаква дейност. Uh -huh. Най-общо, така да го кажем. А, имаме работилница, в която ще ви научат как да запоявате. Uh -huh. Ако не сте запоявали. Ако сте запоявали, пък може да ви покажат някакъв нов трик. А, както казах, имаме работилница, в която ще ви покажат как се работи с широко форматна камера и ще ви разкажат какво... А, какъв е... Какъв е метода на дагер uh -huh. или така наречената дагеротипия. Но като цяло работилниците са някакво място, където се случва някаква активност. А, има както Както казахме, има такива, които са чисто физически, нали? т.е. да хванеш, да пипнеш нещо в сърцето си, да направиш било, да запоиш, да сглобиш, примерно, робот. Uh -huh. а, има и такива, които са малко по-софтуерно насочени. Примерно, представяне на някакъв продукт или метод на работа с някакъв продукт или просто, абе, тук е много хубаво нещо успях да направя. Айде, сега искам да покажа и на вас, как може да го направите и вие. Ако ви е интересно. Примерно миналата година имаше работилница за работа с Blender. Uh -huh. uh, Blender е софтуер за 3D дизайн. Да. Yeah. Uh, се за какво ли Който е open source, нали така? Да, open source е. Uh, имаме и работилници, които са чисто дискусионни. Uh -huh. да, да седнат някакви хора, да си поговорят, да обсъдят нещо. Нали? Примерно имали сме работилница за лицензите тази година пък имаме лекция, която е за свободните и за отворените лицензии, тип Creative Commons. Uh -huh, uh -huh. На която ще присъстват Ани Лазарова, мисля, че беше. Да, Ани Лазарова и Сияна, ще ми извинява, че не съм ми запомнил второто име, от Цифрова република, които се занимават, те са адвокатки, uh -huh. но се занимават изключително много с Права, права от гледна точка на изкуството, права от гледна точка на законовата нормативна рамка, и те специфично ще говорят за отворените лицензии като Creative Commons ага. и как те са приложими. А, също така имаме а, имаме лекция от. Ам, един от основателите на Balk Ng ага. ще ме извинява и той, че. Не... Пак не му запомних името. Бокънджи uh, са първите, които си пуснаха своята собствена музика под отворен лиценз. Okay. Uh, нали Това, че един лиценз е отворен, може да значи много неща. Нали? Защото самия Creative Commons, uh, той има много вариации на самия Creative Commons. И всеки, който малко или много се занимава с софтуер, uh, с изкуство, mm -hmm било то дали отворен, неотворен, комерциално, некомерциално, смятам, че всеки има нужда малко или много, поне да има бегла идея от лицензите. Ага, ага. А, за хора, които пишат софтуер, е желателно да имат доста по-добра Още по-важно звучи, да. А, да, имаме и лекция, която, която беше кръстена. Как беше? Всъщност, как да се говори с адвокатите на uh -huh. фирмата, за да може да им се обясни правилно защо искаме да ползваме ето този отворен и свободен софтуер. Okay. И да бъдат убедени, че е добре да е с този лиценз, но не, не да си го пренаписваме ние цялото uh -huh. това нещо. Звучи интересно. А, да, така, малко се разходихме, но да се върнем обратно на работилниците. А, като цяло място. Където може да направиш нещо, било то с ръцете си, било то с ума си, uh -huh. или просто пък да подискутираш нещо. Okay. А, също така, е много хубаво място за нетворкинг, защото така лесно намираш хора с, сходни на твоите интереси. Uh -huh. Uh -huh. А, и самото място е отворено. Смисъл: отворено, като, като отворено пространство. Yeah. А, има 4 слота за работилници. Работилниците са, продължават и двата дни. Uh -huh. а, като слотовец са от 2-3 часа до цял ден. Okay. Okay. Така че имаме работилници. Забавно е. Елате, поговорете си. Вижте, сгубете си работче, запоете си нещо. До тук звучи доста интересно. Имаме лекции, които, както ти каза, се записват после, може да си ги гледаш, и се стримват онлайн. Да. Имаме работилници, имаме възможност да не навсякъде насякъде, с, цялото, mm -hmm. с цялата сграда. Колко струва да дойдеш на OpenFest? Стига да имате времето, което да отделите, абсолютно нищо. Събитието е напълно отворено, напълно безплатно, няма предварителна регистрация, няма билети. Okay. Окей. Това, това предполагаме... Аз първия път, като го чух преди 10 години, бях, вау, как това нещо е възможно да се случи. Понеже сме ходили на други конференции, които с платени билети или по-бизнес -по ориентирани конференции, където вайба е тотално различен и хората са тотално различни. OpenFest е безплатен. Абсолютно. Супер. Как, как е възможно да се случи една такава конференция в такъв мащаб, която да е безплатна? Много лесно. <laughs> или 30-40 човека си отделят средно по едни 3-4 часа, около 40 седмици от годината. Доста усилия са включени в тази конференция да се да. случи. Да, Има, имаме си цял, цял екип. Нами, mm -hmm. Няма начин едно събитие да се случи без екип, пък било той от един човек. Ако mm -hmm. един човек, както казахме, не е хубаво, не е хубаво. болезнено е. Имаме, а, имаме си така наречен core екип, а, който са около... 30-40 човека. Окей, okay. ти в момента си част от корекипа. Аз съм част от корекипа, да. Okay. А, които си работим през цялата година. А, имаме си под екипи, нали, които, които се занимават с различни неща с, а, с инфраструктура, с uh -huh. а, медийната част, с а, логистиката, с а, доброволци. А, от гледна точка, нали, това, че да, трябват ни хора. Uh -huh. а, и си работим цялата година. А, Търсим си спонсори, говорим с разните хора, планираме, събираме лекции. А, като пътуваме и като ходим по събития, а, разпитваме. А, бе, това е хубаво, това е интересно. Гледаме лекции, гледаме за лектори, опитваме се да убеждаваме хора да идват. А, като, примерно, тази година ще ни идва на гости Монти Монти uh -huh. Видениус, който е а, основателя на MySQL. Okay. А, и ще има лекция. Wow. Да. Ако някой се интересува да пита нещо, Монти да заповяда, uh -huh. може да го намерите в а, зоната за разговори. А, не го знам какво предпочита като питиета, но нали, водичката обикновено винаги е добре, след като говори човек. О, oh, да. А, и така. А, добре. Отделяме и... се си някакво количество време. Вече по. В, а, по време на самото събитие екипа е по-голям. Екипа обикновено става около стотина човека. Uh -huh. а, но това е нормално, защото все пак а, има посетители, някой трябва да им обърне внимание, а, да им разкаже нещо, да ги насочи насам-натам, да помогне за почистване на залата, за подреждане uh -huh. и т.н. И като цяло, всеки, който иска, може да се включи в OpenFest. Имаме си формичка за доброволци заповядайте, получавате от че някой ви се обажда, според това, в кой екип сте искали да влезете. Да, имаме и аудио и видео екип. Mm -hmm. а, и някой ви се обажда и ви намира работа. Понякога повече, понякога по-малко. Окей, okay, окей. Okay. И сега тук е логичният въпрос, ако това е толкова много работа, колкото наистина е, нали, мога да потвърда, че организирането на такава конференция коства ужасно много Ресурс, време, енергия и наистина е работа за много хора. А и тази конференция е безплатна. Що го правят тия хора? Защото ни е хубаво. Защото ви е хубаво. Смисъл. Не. М м хубаво ни е, като видим крайния резултат uh -huh. и като дойде фидбека, хубаво беше. До година ще дойдем пак. А, ама не го правим, защото на нас нещо искаме да се погадаличкаме. Uh -huh. Ние го правим за самата общност. В смисъл. Малко или много, такова събитие друго няма. А, или поне не е по такъв начин достъпно. Okay. А, това е верно. Искаме. Ние искаме да предоставим платформа нали, място, където хората могат да дойдат да си споделят свободата, нали, uh -huh. да си споделят знанията, да се видят, да си поговорят. А, и това, че на нас ни отнема някакво количество време, това, че краде от личното време, uh -huh. от времето за да се видим с половинка, дете и тана, а, че го правим по някое никое, никое време вечерта, не, че няма значение. Има значение, естествено, но, но ние го правим за да има общност. За самата общност, за да е хубаво. Не за нещо друго. Ако да, няма никакви проблеми. Може да се занимаваме да организираме конференции и да ни плащат даже за това нещо. Uh -huh. Ама пък, какво оставаш след това? Това е нещо, което за мен, е, е OpenFest. беше буквално променяш живота, променящо живота събитие, Life Changing Event. аз влезнах в FMI, първи курс, с ясното съзнание, че аз много разбирам програмирането. Много ги знам нещата. От там 9-ти клас нататък правих вебсайтове на PHP ала, фриланс, а нали, професионално. И нали, влезнах в първи курс, колегите ми нали, учиме обектно ориентирано програмиране и от За мен това са нали, елементари неща. Аз много добре ги разбирам нещата. И един колега ми каза, така и така, тук има едно събитие, да ходим да се пуснем. Аз даже съм доброволец. И аз бях някакъв потрес. Нали, първо, що ще доброволстваш? Нали, защо ще правиш някакви неща? И второ, нали, какво път толкова ще ме научат на това събитие, какво път ще нали, много, много, ги разбирам нещата. Нали. Конска пация абсолютен първокурсник, който, който, е работил нещо през живота си и мисли, че ги разбира ужасно много нещата. Отворих да видя програмата и аз половината лекции не разбирах какво значат. Мисля, буквално думите в тях, нали, които нали, при че пише PHP, Linux, нали, занимавал се с някакъв open source, виждал съм Различни неща. Поне неща буквално не знам, какво значат. Тогава ми светна на първата лампчика е, че Окей, нали, това е много яка среда. Има много хора, които са много помни от мене, очевидно. И със сигурност има смисъл да отида да ги чуя какво говорят. Честа са доброволството не, не я разбирах преди да отида. Отидох на OpenFest, бях супризнана, че то е безплатно. Но може да си представя как може да има събития, на което ти отиваш. Има храна, има тенски, има, има компании, които ти дават слак, участваш за някакви награди. В смисъл имаше. Много, много, много активно събитие. Още в главата ми, нали, типичен първокурсник, не може да си позволя, не може да разбера как нещо е безплатно. Търсих къде е ловката. Някъде да. трябва да има ловка. Са. Саша ми искат нещо. Не мога аз да дойда да, нали, на безплатно събитие. И си поговорих с един от приятелите ми тогава от университета, който доброволстваше. И го попитаха, нали, тишо, що доброволство, какво, какво, какво занимаваш? Просто ми каза, защото е яко. Ей, тук седнах, научихме как да върта камерата и с това копче да звъвам, това копче да зломалвам и го играя, камера-оператор. Преди това подреждах столове. И, и, и беше супер яко. В смисъл. Говорих си с разни хора, запознах се с, с, с различни хора. И за мен това беше събитието, в което буквално осъзнах, че можеш да правиш неща само, защото са яки и те кефът. Не е нужно да това по някакъв начин да е свързано с някаква комерциална цела. А, до тогава, нали, пър, ми мозък не го разбираше това нещо. И мога да кажа, че това събитие в мен е възпитало точно тази култура на правим нещо, защото е яко, правим е подкаст, защото е яко. Може да няма. Възвръщаемост. Може да има да е много по-напред годините. Може, благодарение на това събитие, в което съм участвал и съм дал много, много време от а, себе си, да се запозная с някой, който да ми отвори възможност по-нататък в бъдеще за нещо тотално а, различно. Уху. Или да се запозная с човек, който да стане много близък мой приятел, се ожени. не знам. А, Всякакви а, съдби познава историята. А, и за мен наистина това събитие беше отварящо очите. И много, много силно препоръчвам всеки, който никога не е бил на OpenFest и сега за първи път чува. Или пък много пъти я чувам, а всеки път се казва, а какво ще ходя, ще го гледам онлайн, няма да бия път, то не ще вали. Просто да отиде. Толкова е, толкова е отварящо съзнанието. Или поне за мен беше. А, последните години го гледам онлайн, обикновено. А, имам разни задължения с и неделя, от които не мога да се откъсна толкова лесно. Но наистина си заслужава човек да отиде на OpenFest. Разкажи ни малко повече за организацията, защото за мен следващото eye opening нещо беше колко са земни хората, които говорят и правят а, лекции толкова на, на събитието. С тях можеш да отиеш и да си говориш на квато искаш тема и те няма да ти кажат ай беги от тук. Това за мен също беше в началото абсолютен потрес прави лекция CTO-то на огромна компания, дето до офиса им е, нали, някаква кула горе в а, тех парка. И ти си че това е някакъв супер надут човек, нали, който аз дойдеш, си изговори нещата и си тръгваш, защото има и друга работа. Нали. Предполагаш, нали, че да си говори с теб е последното нещо в а, графика. И то човек през спокойно си сяда на диванчето след това и напълно окей да си говори с който иска. Там заобикаляме го и може да се запознаеш с него. За което, нали, аз тогава за мен беше таза, Не, не, не чува на възможно. Как, как така? Защо този човек е тук, е, седи и си говори с мен, аз съм някакъв първокурсник, където нали, едва едвам пише сайтове на PHP, той до сега е неща, които аз буквално не мога да порумея какво е казал, а, и, и си говори с мен. Та, разкажи ни малко повече за организацията. Първо, кой може да кандидатства за, за да говори на събитието? Или да направи лърдшоп? Всеки. А, имаме си формичка за подаване на желания за mm -hmm. Предложения, предложения. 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 Okay. Няма нали, okay. кандидатура, това е малко по-тежък термин. Добре. А, имаш, имаш правото да подадеш колкото предложения за каквото искаш. Uh -huh. Приемаме предложения за лекции, въркшопи и штандове на общност. Uh -huh. Защото нали, искаме да предоставим и би, възможност и някакви по-малки общности, да получат някаква видимост. Нали? Една от тези общности е а, общността на завършилите ТОЕС. Mm -hmm. Мал, за... Малка ли е тази общност? Ами тя, тя не е малка, но едва ли е много популярна извън едни малко по-технически кръгове. Mm -hmm. mm -hmm. нали? В крайна сметка, едва ли адвокат ще знае, че има общност на хората, които са завършили ТОЕС и се събират и си говорят. И много активно правят хакатони uh -huh. и други такива неща. На адвокат може би не му и трябва да го знае това нещо, но пък му даваме възможност да го види. Защото yeah. адвоката той е дошъл да чуе нещо по адвокатските теми. Yeah. Както казахме сега, примерно ще, ще слуша какво ще му кажат за отворените лицензии. Uh -huh. И на излизане. Я! Те е какво uh -huh. правят тук? Uh -huh. uh -huh. Да, да ги видим. Това, това е супер ценно. Да. Така че нали, всеки може да подаде а, предложение, събират се всичките предложения, а, после се организира така наречения програмен комитет uh -huh. и програмният комитет казва, здрасти, така и така, имаме толкова слота за лекции, толкова слота за работилници, по, имаме толкова получени предложения за лекции, толкова получени предложения за работилници. Дай сега да видим да наместим програмата. Okay. А, преди да се събере програмния комитет, пускаме публично гласуване. Uh -huh. а, абсолютно анонимно. Нито знаем кой е гласувал, нито за, за какво е гласувал. Там едни, а, едни Гуидове се въртят. Така че нали, здрасти, Гуид, аз съм Пенчо. Здрасти, Гуид, аз съм Гошко. А, но нали, не знаем нито кой е Гошко, нито кой е Пенчо. Нали? Просто два Гуида, които okay. са гласували. Нали, Единият за тези пет лекции, другия за тези две лекции и тези два уоркшопа. Uh, и прави се някаква класация нали, на база на гласовете, която е адвайзори. Uh, uh -huh. Тоест, uh, тя е само препоръка. Не е задължително това да е... Не е задължително, нали? да, да, се види, да се види какъв е бил интерес. Окей. Okay. Колкото повече хора гласуват, толкова е по uh, Значи, примерно тази година бяха гласували, мисля, че около 300 и няколко човека. О, uh -huh. Uh, като бяха дали предпочитания, за общо, бяха дали, може би, над, uh, над 1500 предпочитания. Тоест, имаше 1500... Тоест, нали, имаш, ти имаш един списък uh -huh. и всяко нещо, което кажеш, това ми харесва, -ха, ти е едно, едно предпочитание. Okay. Нали, така че, имаме около 300 човека, всеки от които е гласувал средно за около 5 неща, okay. които иска да види. Сега някой може да е гласувал за едно, някой може да е гласувал за 20. Да. Средна. Средна работа. И след като се нареди програмата, нали, като съответно програмния комитет, на него целта му е първо да избере а, относително балансирана програма, защото да, много ни е лесно да направим само, само един технически ага. поток, а нали, нещо малко не става само с техническо. Нали, трябва, трябва да има малко разнообразие. Ага да се направи относително балансирана програма и да се намести кой кога къде ще говори. Загубява се програмата и заповядайте. Тоест, когато отворите публично гласуване, то не е финалното. То е по-скоро да то видите какъв е интересът. Горе-долу да се да прецени какъв е интересът и. Както казах, той е просто се да се прецени интереса, да, предоставя се на програмния комитет, но програмния uh -huh. комитет, той затова е програмен комитет, защото той реди програмата. Окей, okay. той колко, колко човека? А, да, различно, имало е години да, бъде, да са били 5-6 човека, uh -huh. тази година мисля, че бяха към 12. Alright. И те вътрешно решават, кое yeah. ще влезе и кое по-скоро няма да влезе тази година. Сядат, събират се на едно място някъде, сипват си по едно питие и започват да си обсъждат. Окей. Okay. Ам, гласуват ли какво правят? Кой има тежката дума накрая? Защото предполагам, че нали, като знаеш човека, един човек има интерес и друг човек има други интереси. Един човек би казал, че това е супер важна лекция, няма как да не влезе този човек е велик в еди кой си, в еди си бранч. Нали? Като цяло, като цяло е на убеждаване. В смисъл, да, малко или много гласуват един вид, обаче, нали, да, за мен тази лекция е много важна. Е, е това тук е много важно. За останалите девет човека може и да не е толкова важно. Uh -huh. Десетия и единайстия са горе-долу съгласни или не им дреме особено uh -huh. много. И те са, нали, каквото, го, каквото кажат повечето хора, okay. семият тая. Обаче нали, сега въпрос е у нея другите девет човека uh -huh. да ги убедят, че тая лекция наистина е важна и че ще има някаква полза от нея, било то за, за хората, било то за общността. И нали, фащаме, отделяме 5-10 минути, изговаряме някакви неща и казват накрая, добре бе, не сме много съгласни, ама да, обедина, полезно е, хубаво е, ама нали сега то малко ти е ограничена аудиторията, ама е много техническо, айде ще сложим втория ден, но по-към края. Ага, ага. Ага. Ще сложим там тая лекция като цяло е по-скоро наистина на обсъждане, не толкова твърдо на гласуване, да не, а по-скоро на обсъждане. А, сега, нали, винаги има лекции, които биват отворени директно. Uh -huh. сега, съжалявам, че ще го кажа, но а, самото събитие Open Fest има Code of Conduct и вътрешни правила. А, и има някои лекции, които ги нарушават. А, не е задължително умишлено, обикновено поради незнание на човека, но но такива лекции просто там се казва много ви благодарим, събитието няма интерес от тази лекция. Естествено, подбират се няколко резервни лекции и воркшопи, тъй като случвало се нееднократно на... Нееднократно в последния момент на някой лектор му изниква проблем mm -hmm. и не може да присъства. Разбира се, учва. А, Така че, нали? Подбират се някакво количество лекции, подрежда се някаква програма и се казва, ето това е програмата, гледаме да не я печатаме, да пазим малко дърветата. Okay. Има я на сайта. Има я на сайта. По различни социални мрежи също се споделя. А, Обикновено се стремим наистина да е балансирана програмата, uh -huh. да има както социален, така и технически, така и арт поток. Тази година арт поток се завръща с пълна сила и ще бъде два дена. Ще има театър даже. Uh -huh. Много ми е интересно какво ще е театъра, защото само показаха ми някакви два скриншота от репетицията и аз бях театър. Mm -hmm. Сега, както съм с дете, е трудно да отидем на театър. Поединично може. Половинката отида на театър, аз гледам детето. Аз отида на театър, тя гледа детето. А, обаче, заедно, не се получава. Всъщност, ходим заедно на театър, тримата, на детски театър. Трълна... Не очаквах, че детският театър ще ми е толкова забавен. А, детският театър е супер. Трябва да говориш за деца на Open Fest. Има ли деца? Какво правят децата там? А, зависи... А... Миналата година а, доведаха детенце на 11 месеца, ако не се лъжа. Ами то предимно спеше. Това е бебе. Да. да. Мама го носеше в слинг, то си спеше. А, дечица от 2-3-4 годишна възраст до 5-6 годишна възраст, имаме детски кът за тях. Uh -huh. Тоест, нали сега. Има детски кът. Това според мен не го промотирате достатъчно и е голям плюс за конференцията, защото за много хора, това, че се утре на трябва да си гледат децата, е голям стопър да дойдат, защото не знаят какво ги правят тия деца. А там си има миналата година поне, аз видях, си имаше детски кът. Децата забавляваха, рисуваха, имаше обособено местенце за да, тях. Пак, пак, и пак бе... сме по същия и беше супер. Това беше много готино. Пак сме по същия начин. Има си съвсем отделено си място. Има си хора, които ще се занимават с децата. Т.е. Да, има детски кът, заповядайте. Mm -hmm. а, ако не ви е страх. Защото може някой програмист да седне до вашето дете и да го научи да пише на JavaScript. <сък> Най-важното. Или на нещо по-стрешно. Не знам. <сък> Добре. А, процеса ви за... Уортшопите предполагаме е гор същия. Да. Окей. Всеки да. okay. човек може да пусне а, желание, че иска да говори, да си избере тема, да си разпише да. какво горе да умисли да каже да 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 да. и има реален шанс да го, да го избере. Добре. И не е нужно да е човек с много опит, който е говорил и хиляди пъти пред хора преди това? Не. Окей. Okay. Желателно е да не го е страх да говори. Uh -huh. Защото като се качиш горе на сцената, вярно, тя сцената не е много висока. Uh -huh. Сцената е там колко? 70 см е вдигната. Ма като се качиш и като ти светне прожекторчето, и като те зяпнат ни хора е така... И като млъкнат всички. И като кажат дай ги тези думи тук, искам да ги чуя. И може да се оплашиш, може. Uh -huh. така, добре е да, да има поне някакъв опит с говоренето. Не е проблем това. Нали? Имаме и формат uh, Lightning Talks okay, кратки това. лекции. Uh -huh. Ами Lightning Talks формата е много простичък. Имаш 5 минути. След 5-та минута, те изритват от сцената. Е, айде, не да те изритат. Да... Спирате микрофона. Спира ти микрофона, почва да ти пляскат, казват тръгвай си. Имаш 5 минути и си представяш, представиш цялата идея. Uh -huh. Тези не се избират предварително. Има на лище, идваш, само на, само, на, само физически, само на живо. Идваш, пишеш какво искаш да говориш на дъската. Имаме два слота за Lightning Talks, които са един час общо, което значи, че 10-12 лекции се събират в 10-12 такива кратки, бързи 5 минутки се събират в един слот. Заповядайте! Ако не сме ви приели лекцията, поради ред причини, нищо не пречи да дойдете да се запишете там. И пак да си я кажете, да, ще трябва да се съберете в 5 минути. Ако сте планирали 2 часа, имаш 5 минути. Това звучи като страхотен начин да, да се пречупиш, да излязеш да. пред цяла зала с хора, с прожектори, с всичко mm -hmm. като наистина, и за 5 минути да успееш да, да сбиеш нещо. Най-лошото, Дури... Най което може да стане е да, да следиш оцената преди тия 5 минути и това ще. Никой дори няма да да запомни, че си бил ти, вероятно. На интернета помни. Те, те записват ли са? Да. Окей, okay, добре. Това, е, това звучи като стопер за спирачка за хора, които имат нали, това председание, че само окажат някоя глупост и да <говори> пред толкова много хора, но, но това но, е значи... Че... страхотен начин. Lightning Talk за мен е... Първите ми говорения пред хора бяха точно на Lightning talk -ове престраших се, записах едно нещо на там един бял лист, такъв висящ. Mm -hmm. А, да го махна, казаха ми, а не мога да го махна, защото <сък> си го написал вече, това е. Свърши, свърши, Да, и излезнах там, не помня за какво говориха, но разказах някакви неща, аплодираха ме, изпотиха ми се ръцете, станаха студени и такива лепкави, но Това е първите няколко пъти, няма как да не минеш пред са. Да. Но, дали, ако толкова пък много се притеснява човек да говори пред хората, пък много иска да си каже нещо, да, ако не сте били в а, форума Джонатан Асов, uh -huh. по принцип, зад самите зали си има обособено място, където да си седнат хората и да си говорят. А, тази година там ще има и а, аркадни игри, стари игри. Та uh -huh. нали, можеш просто там да седнеш и да, да се опиташ да говориш с някакви хора за това нещо. Uh -huh. Не е защо да си отпред на сцената. В смысла, ако искаш да си отпред на сцената, да, заповядай ако те е страх, или отзад първо си поговори с хората, или пък излезе отпред. Ако е хубаво времето, самия форум отпред пред него има много приятно местенце да, да седнеш така с пейчици, широчко, на слънчице, супер е мястото, пак седни поговори си с някакви хора. От колко лесно могат да се направят някакви такива разговоролекции. Uh -huh. Така так, oh, да кръстя. О, да. И, нали, и в един момент мога да прецениш, че то всъщност май не му е чак толкова страх. Я да ходя да дръсна там един ред за uh -huh. Uh -huh. А, Като на Лайтинг толкова сме имали какво ли не, включително нали, прочута лекция Какво е хубавото в Руби, uh -huh. която ще оставя да я намерите сами. А, имали сме представения на, на, на проекти, на кратичко проект, че някой, който иска да. Който прави нещо и му трябва да приема още хора самишленици, така uh -huh. да кажем. Не да хора, ми са самишленици. А, имали сме кратки представения на, на продукти, което не беше особено приятно uh -huh. първия път. Това мисля, че беше момент, в който сложихме правила че определени неща. Okay. Не може да има много. Тоест, не мога да дойда да на направя реклама на това, което правиме, на фирмата, на неща, които нали, са някакви for-profit продукти, примерно. Дети се вика, нали, ако си кръстиш Lightning тока, ще рекламирам фирмата си. Uh -huh. uh, някой ще ти се скара. Okay. Сега, не мога да кажа, че няма реклама. Uh -huh. Опитваме се да ги, да ги развъждаме. Хората по-нежно че не е хубаво да правят реклама. Ако искат да правят реклама, Нека да ни станат спонсор. Защото в крайна сметка това събитие струва и едни пари, okay. които идват от нашите спонсори, uh -huh. на които сме много благодарни. И имаме партньори пък, които ни помагат. Примерно хулиган uh, Water, мисля, че се казваха в момента. Uh, всяка година те ни предоставят машини за вода. Okay. Абсолютно безплатно. Идват, монтират си ги, слагат си ги и ни по този начин се опитваме да спестим uh, Разход. пластмаса, хартия и какво ли още не. Uh -huh. И да има хубава вода. Нали? Смисъл, защото те не са машини са за вода, дето им слагаш най-грозната yeah. бутилка, пластмасовата. Ами те си се закачат директно на водата. Има си едно огромно количество филтри вътре в тях. Има си резервуарчета, в които си филтрират предварително вода, нали? защото като се си сипят 200 човека и не мога да ги оправиш с, с една кана за вода, брита, се uh -huh. вика партнираме си от край време, нали, от много години си партнираме с IPA, които ни предоставят интернет свързаност. Uh -huh. И то доста прилична. И ти с доста неща. И нали, включително те хора са изградили трасето, до което да ни докарат интернет свързаността. И това трасе се ползва 3 дена в годината. Разкажи ми малко повече, понеже мисля, че OpenFest е една от не многото конференции, която реално е non-profit конференция, която се организира от хора, защото, които го правят, защото е яко. Има много конференции в България, за тях стоят компании, организации, фирми и там си представям, че организацията е, нали, стои по един начин. Имаме фирма, имаме шеф, имаме шеф на някакъв отдел, примерно човекът, който се отговаря за маркетинга и той има тежката дума за там, комуникационните канали, всичко. Човекът, играят, отговаря за а, толковете и той има тежката дума а, кой ще говори, кой няма да говори при вас нещата не стоят така, нали? Така, вие нямате, вие сте по-флат организация. Да, относително, относително по-плоска е организацията. Uh, да, зад, зад, събитието Open Fest стои uh, организацията Фондация Отворени uh -huh. проекти. обаче uh, всъщност фундацията се, появи, се, се е появила след OpenFest. Okay. Първо е било OpenFest, е така за Киев. Uh -huh. И след това вече фундацията, защото малко или много в един момент се налага, че трябва да се работи там с едни пари да се Чисто неща. юридически си, но е по-лесно да има нещо. И чисто юридически ти трябва някакво юридическо лице, което да стои за това нещо. Uh -huh. От там насетне обаче имаме си, както казахме, има си core team, който ще работи цялата година. Uh, стремим се комуникацията да е максимално отворена. Не е да е, нали, чак и сега ти зона да ти обясня uh -huh. две неща. Uh -huh. Uh, стремим се всичко да, да е публично. В смисъл, публично от гледна точка на това, че екипа го знае. Okay. Не е задължително всичко да е публично, публично и вот. съвсем навънка. Къде комуникират? А, uh, имаме си uh, Matrix сервърче, имаме си мейлинг листи, имаме си. Да, да, Matrix сервер. Акерско. Ми, всъщност доста е добре. Нали? Да, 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 Включително даже е федериран, така uh -huh. че нали, не е необходимо да имаш регистрация при нас. Uh -huh. Не е необходимо да си доброволец. Нали? Няма някакъв специален гейтинг. Uh -huh. нали? Ако искаш, обади се, ще вкараме в генералния чат, се вика, говори си с хората. Сега някои, някои от екипите са малко по-затворени. Нали? За пример, мрежовия екип. Uh -huh. От мрежовия екип като цяло се занимава с. Не само с а, мрежата, но и той се занимава инфраструктурно нали? uh -huh. да, да поддържа до някаква степен активите на, на фундацията и на самия OpenFest. Fest. Доста по е екип, там е само единствено по покал. Смисъл, uh -huh. uh -huh. нали, ти като доброволец мога да заявиш твоето желание, може да поканим, но по време на. Нали, извън дните на събитието като цяло достъпа до мрежовия екип е само по пока, нали? там обикновено се влиза малко по-трудно. Okay. А, обаче в крайна сметка не е, това е екипа, който, защото е така нещо, не съм на кеф и мога да отрепя всичко за, yeah. буквално за две минути. Париж конференцията. Конференцията, всичко. Нали? И почти, и мейлинг листи, и списъци, и чатове, всичко? и волтинг системи, всичко. Две минути. Окей. Okay. Нали? И, и е хубаво нали, хората, които са в този екип, да им се има доверие, се знаят, че няма да правят такива неща. Нали? Това, е, това е гледната точка, не, че е малко <същит> по-затворен екип. Ти <същит> <а>, <същит> в кой екип си? Или в кои екипи? Мрежа, core core, е така, смисъл съвсем, съвсем средата <същит> на, съвсем, съвсем на кора, който се занимава в общини с това, което, с което никой друг не иска да се занимава. Okay. Или просто няма възможност да се занимава. И генерално, генерално безотговорен човек. <сък> Добре. <сък> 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 Добре. Ударите ли някакви проблеми с това вече структура? Ще да си представлявам много хора на едно място, много комуникация, няма ясно изявен, нали, всичко, е, всичко е доброволчество. Кои са най-честите най проблеми, които Ми... Малко гледам под капака на нещата, ама да, за това подкаст. Най-честите проблеми са наистина точно от недоразбиране и недоизказани на okay. някакви неща, опитваме се да ги хващаме рано-рано, не винаги не са получава. Uh -huh. Понякога, нали, така, експлоадират много uh -huh. неприятно. Факта, че вече 22 години нещата се случват, за мен говори, че може би сте нямали сериозни проблеми. Сериозни, сериозни. Сериозни, сериозни. Всяка година има поне по един сериозен, сериозен проблем. Okay. А, м обикновено проблема не е такъв огромно, организационно сериозен проблем. Uh -huh. Има сериозен проблем, който в продължение примерно, на месец-два нещо са дъвче, нещо са прави и накрая някой обикновено си тръгва сам. Uh -huh. Рядко на 100% доволен, че си е тръгнал. Uh -huh. Обикновено с нещо малко по-така не е с малко не е особено най-добро чувство. Uh -huh. Но като цяло, всяка година има някакви проблеми. Понякога с най-често, наистина, най-често проблемите се случват, защото хората не са се доразбрали. Не са си казали нещата, както трябва. Някой е решил, че защото той по или какъв си начин се изказва, и всички го разбирали така в това, което по принцип си работи, ама, нали, ама той там работи от 10 години и всички го познават. Да, класическите. А пък той е тук в тази организация, за, нали, в организацията на феста е за първа или за втора mm -hmm. година и е решил, че много ясно се е изказал и че нали, това yeah. няма начин да значи yeah. нищо друго. Е, ми даде, съжалявам, ако познах от 10 години, може, може и да е така, ама като не те познавам толкова, не винаги се случват нещата. Добре, всеки може да дойде, всеки може да пусне Предложения. Предложения, е кандидатура предл Предложения за а, да говори. А всеки ли може да се присъедини в организацията, в структурата по организирането на, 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 на OpenFest? Да. Как? Пак формата за доброволци. Окей. Okay. Доброволците са, понеже Виждам някакво раздаление. Хората, които идват на деня и помагат с подможе? Uh, всички, всички сме всички доброволци. Всички са доброволци. Сега, някой, някой може да има повече време <bluetooth> <Engagement> да отделя или да има малко по-сериозно желание. Всички <energetic> <pronounced> okay. сме почнали по този начин. Отишли сме на събитието да помогнем с нещо древно. И тези, които сме останали в uh, core екипа, Просто полека-лека сме почнали да вършим повече неща. Uh -huh. Но реално целият Core екип, той е започнал с... Абе, здрасти, да помогна нещо. Мене тук това ми е интересно. Нали? Примерно, аз с мрежовия екип почнах да се занимавам, защото ми беше интересно да, да конфигурирам switch нали? uh -huh. Установих, че не е моето нещо. но пък ми останаха приятни хората и uh -huh. се занимавам по с това. Uh -huh. Uh -huh. А, нали, чисто чисто нали, така, оперативна работа може да я свършим, не е проблем, но всички сме почвали от там. Дай да помогнем малко, става ми по-интересно, по-интересно. Някой ще иска ли да се занимава с това? Има ли начин да се занимава малко по-сериозно uh -huh. с това нещо? И така. Супер. А има ли недостиг по-скоро на хора, които да, да, да доброволстват, или сте достатъчно като. Ударите ли проблема, че нали, все пак това е доста работа, тя е доброволска и а, хората си имат и други задължения и може би часовете, просто, които могат да удрят хората, не винаги стигат? А, удрят се тези проблеми. Нали, в смисъл, да, естествено, както всички са доброволци, така има някакво текучество. Нали? Uh -huh. Някой участва, някой влиза, някой излиза. Uh -huh. а, примерно, от видео екипа а, няколко човека си тръгнаха. Uh -huh. а, за наша огромна радост от хубави неща. Uh -huh. Нали, така на, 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 едната девойка и се роди детенце, и няма как да участва. сигурност. но пък дойдоха други. Uh -huh. Сега, да кажа, че има недостиг, хем ще излъжа, хем няма да okay. Изложа. Факт е, доброволци винаги трябват. Нали, защото колкото повече хора, толкова по-малко натоварване на отделна глава се пада. Uh -huh. а, че сме супер закъсали за доброволци, хем така, хем не е така. Никой няма да върнем. Супер. Заповядайте. Вижте, в най-лошия случай, какво? Няма да има какво да правите. Което невярно Което... да се е случвало някога, не? Особено на деня, винаги има нещо да се случи. Винаги има нещо да се случи. Не, сябва, било тук, нали, байде помогни да преместим, uh -huh. е това нещо. Здрасти, може ли да ми кажеш къде е туалетът? Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Винаги има нещо какво да се случи. Супер! Ами за мен, е Open Fest и цялата му организация е един феномен. Аз когато съм честен, никога не съм вярвал, че нещо толкова голямо може да се случва толкова продължително време, без то да се амортизира, когато е нон for, for profit, да хората да се а, изморяват. Нали, други неща да взимат приоритети над а, нещата, които а, на, на това доброволство, но с факт, че сте запазили 22 години вече събитието се случва всяка година безпрекъсва, нали, без прекъсване. Дори в пандемията имаше онлайн издание. И имаше, да. Това за мен е абсолютен феномен. Не казахме най-важното. Датите. Тази година. 2 3 ноември. Форум Джон Атанасов в София Тех Парк. Елате. Елате. Да не дойдем ние. <рисък> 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 Няма да дойдат, но отидете. Наистина събитието е страхотно. За мен лично беше отварящо очите на хиляди проценти. Освен това, да помагаш в организирането една конференция също е много много ценно нещо. Изглежда, нали, на първ поглед, като съшкол свърша някаква работа доброволчески, но всъщност се запознаваш много хора. Тези хора нали, работят заедно по нещо, което супер много ви изпутява и се учат ужасно много неща. Аз съм научил милиони неща от организиране и помагане буквално на доброволчески принцип. А, мисля, че нашия подкаст ива е към своя край. Имаме ритуал, а именно да подарим подарък на госта ни. Не го изпуснах този път. Добре, заповядай. Може да го отвориш тук, може да го отвориш вкъщи. Торият. Торият. Не, <laughs> Подаръка Добре. е а, различен всеки път, но имаме лимитиран брой тениски. Дори аз нямам такава тениска, тени. а, на, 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 нашия подкаст, който достига до вас благодарението на нашите партньори. Супер са компанията, която ни подкрепя от първия ден почти на Хак България. Може би вече 10 години. Uh, застават зад нашите идеи. Това е най-голямата хостинг компания в България. Безкрайно много сме им благодарни за всичко, което правят за нас и правят този подкаст възможен. Другата компания, която ни подкрепя е Hacksoft. Дет се вика, сами си се подкрепяме, а Hacksoft е софтуерна компания, българска, а, много хубави хора. Не съм сигурен точно какво правят, но са страхотни. И май, май е това. Благодаря, че ни беше гост. И до скоро не забравяйте да се субскайбнете, да харесате това, което правиме. А, във всички възможни канали. Има лайк и субскай бутонче, цъкайте го, защото ни помага. И пишете коментари. Ние ги четеме, всички коментари четеме, дори тези, които не стават за четене. Благодаря ви!